класирането за последния трети състезателен ден. Казвам без да отделяме внимание, имам предвид това, че ще чета класиралите се на първо, второ и трето място за днешния трети ден. Без да излизат, само ще чуват имената си, това е важно за участниците. И генерално класиране във всеки един от класовете. Първо, второ, трето, по обратния ред ще ги обявявам. Тези, които чуват имената си, вече трябва да бъдат тук, за да получат награди. Горе-долу това е регламент. Ако някой желая да сподели нещо, да каже, да похвали или да предложи, винаги има готово решение. Получава микрофона, за да сподели онова, което желае. Започваме с връчването на класовете в клас АТВ. Само за информация, класирането днешния ден. Димитър Боевски е човека, който ще връчва тези награди. Заповядайте, господин Боевски, да връчим наградите в клас АТВ. Здравей! Така, само за информация, класирането в третия състезателен ден в тази категория, в този клас. На трето място Николай Минчев с Хонда, на второ място Димитър Димитров също с Хонда и на първо място за третия състезателен ден Валентин Нейков с Ямаха Раптор. Как изглежда генералното класиране в този клас за първия кръг от националния шампионат по офроуд? АТВ на трето място Христо Колев с Сузуки Риск Габрово. Заповядайте тук отпред. Христо, заповядай. Ето така може да застанете честито и да останете тук, за да имаме обща снимка на тройката. Благодаря ти, честито. На второ място Славян Тодоров, Ямаха Раптор 4x4 Adventure. Славяне, заповядай. Честито. Така. Победителя в клас АТВ Емил Комаровски, Ямаха Раптор 4x4 Adventure. Ево, честито. Ще ви моля така 10 секунди, за да свършат работа и фотографите. Точно така. Още мъничко аплодисменти. Това са призорите в клас АТВ. Дани Трифонов, заповядай. Специална награда Fairplay. Така, честито, Дани. Честито, заповядай за общата снимка. Заповядай до тях, за да преминем към следващия клас. Класирането в трофи стандарт. Христо Панов ще връчва наградите тук. Христо, заповядай. Момчета, честито още веднъж. Благодаря ви. Класиране, трети ден. Клас трофи стандарт. На трето място Милен Минчев, Димитър Димитров с Nissan Patrol, Thermo King Racing. На второ Теодор Енев, Димитър Киряков, Land Rover Defender. И победителите в третия ден Кирил Кирилов, Милен Дечев с Бертоне Team. Така, Христо Панов връчва наградите. Готов си, имаш готовност. Благодаря ти. В крайното генерално подреждане в клас трофи стандарт. Третото място е за Кристиян Боянов, Калоян Казаков, Nissan Patrol, Рис Габрово. Честито, господа. Честито. Така, останете тук. На второ място Теодор Енев, Димитър Киряков, Land Rover Defender. Това са вторите в крайното генерално класиране, класа трофи стандарт. Честито. Победителите в клас трофи стандарт: Милен Минчев, Димитър Димитров, Nissan Patrol, Thermo King Racing. Честито. Да, изчакайте тук, ще получите още награди. Време за фотографите.
Честито. Виждам, че има и предметни награди, които връчва Пламен Тенев, директор на състезанието. Честито. Честито. Така, готови ли сме? Да, добре, благодаря и честито още веднъж. Ако някой желая нещо да сподели, можете да се възползвате. Ден трети. Клас, трофи, модифицирания клас. Подреждането. На трето място Бето Исмаил, Златко Здравков, Сузуки Витара, Перформанс Тим. На второ Борис Борисов, Венимир Великов, Нисан Патрол за деня. И в третия състезателен ден най-добре се представиха Янко Тенчев, Радослав Ангелов, Нисан Терано, Хасково Тим. Така, в клас трофи прототип класирането за деня. На трето място Стоян Францов, Николай Асов, Сузуки, АСК Зверино. На второ Сорин Парволеско и Адриан Лозница. Те са от Румъния, аплодисменти за тях. И на първо място още един румънски екипаж, Андрей Мусетеано и Сорин Меленте. Те са първи за деня в клас трофи прототип. Как изглежда класирането в този клас? Атанас Арабаджиев ще връчва наградата в този клас. Наско, заповядай. В клас модифициран трофи на трето място Янко Тенчев, Радослав Ангелов, Нисан Терано, Хасково Тим. Заповядайте. Честито, господа. На второ място Бето Исмаил, Златко Здравков, Сузуки Витара, Перформанс Тим. Честито. Честито. Ето и шампанското, заповядайте, оставайте тук. Клас трофи модифициран победителя в този клас екипаж Борис Борисов, Венимир Великов, Нисан Патрол. Честито на призорите. Отиваме към клас трофи прототип. Крайно генерално класиране в този клас. Венелин Градев ще връчи наградите в тази категория. Венелин, заповядай. Заповядай. Трофи прототип. На трето място Стоян Францов, Николай Асов, Сузуки и АСК Зверино. Момчета, заповядайте. Честито, заповядайте. Това е генерално класиране в клас трофи прототип. Стоян Францов, Николай Асов, Сузуки, АСК Зверино. На второ място в същия клас. Second place. Андрей Мусетеано и Сорин Меленте, Румъния. Congratulations. Победителите в този клас трофи прототип на първо място first place Сорин Парволеско и Адриан Лозница, Румъния. Честито на румънските екипажи, благодарим им за участието на румънците. Are you ready for photos? Thank you very much, ladies and gentlemen from Romania, for your participant in this early championship. Така, готови ли са фотографите? Добре, отиваме напред. Класирането в следващите класове за третия състезателен ден в клас Open. На първо място е Евгений Младенов, Борис Фарчалов с Нисан Патрол. В клас Т3 за деня. На трето място Николай Гочев, Тодор Христов.
На второ Валентин Гергов, Димитър Лянгов и на първо Мартин Гочев, Тодор Тодоров. Класирането в Т3 за днес. Класирането клас Т2 за третия състезателен ден. Първи Любомир Ангелов, Мария Иванова с Мерцедес. И призовата тройка в клас Т1 за днешния последен ден. Свилен Максимов, Делян Демиров са трети. Втори Дончо Цанев, Ива Бонева и победители Ивайло Варбанов, Георги Антонов. Така изглежда подреждането в тези класове за днешния състезателен ден. Иначе крайното генерално класиране в тези класове е следното. Росен Райчев ще има удоволствието да връчи наградите в тези класове. Заповядайте, господин Райчев. В крайното генерално класиране в клас Open на първо място победител Евгений Младенов, Борис Парчалов, Нисан Патрол Софрайс. Заповядайте. Малко търпение. Ето ви цепите. Това е клас Open. Евгений Младенов, Борис Парчалов, Нисан Патрол. Честито. За снимка само ще ви моля. Клас Т3. На трето място Николай Гочев, Тодор Христов, Поларис 4x4 Adventure. Ники, заповядайте с Тодор го няма. Честито. Тодор пътува. Добре, Ники Гочев получава. Честито, Ники. На второ място Т3 Мартин Гочев, Тодор Тодоров, Поларис 4x4 Adventure. Господа, честито. Компанията на Crazy Fox. Победителите в клас Т3 Валентин Гергов, Димитър Лянгов, 4x4 Adventure. Това са първите три екипажа в клас Т3. Честито, господа. Тук има предметна награда за първото място. Росен Райчев ще връчва наградите. Готови за снимки? Клас Т2 в крайното генерално класиране. На първо място Любомир Ангелов, Мария Иванова с Мерцедес, Експрес 1. Заповядайте, честито. Честито. В клас Т1 на трето място Атанас Пиридонов, Даниел Месчиев, Нисан Патрол, АСК Черно море, Варна. На второ място Дончо Цанев, Ива Бонева, Сузуки Витара, АМК Рейсинг Мания. Победителите в клас Т1 Ивайло Варбанов, Георги Антов, Митсубиши Паджеро 4x4 София. Крайно генерално класиране, но наистина генерално. Класовете Т1, Т2, Т3 и Open за цялото състезание. Пламен Тенев, директор на състезанието, ще връчва.
На второ място Дончо Цанев, Ива Бонева, Сузуки Витара, Амека Рейсинг Мания. Първите в крайното генерално подреждане на този първи кръг от националния шампионат Офроуд: Ивайло Върбанов, Георги Антов, Мицубиши Паджеро, 4x4 София. Това са баш победителите. Така ще ви помоля да останете тук, преди да дам възможност на Пламен Тенев за последни заключителни... Пламен, да споделя за обща снимка, искате с теб. Това, което като заключение мога да кажа, че приключихме Варненската епопея. Всички видяхте нечовешките условия, в които трябваше да се води битка. Много се радвам. Екипажите показаха изключителна воля, изключителен дух, изключителна амбиция за победа. И съответно и резултатите са на лице. Победителите, видяхме ги. Зад гърба това, което не се виждаше, че организаторският тим работеше почти денонощно. Имаха някакви 3-4 часа на денонощие в тъмната част на денонощието, в която можеха леко да отдъхнат, за да продължим отново сутринта на пълна пара. Наско Арабаджиев, Венко, господин Вълев, оригиналният Чичумитко, Райчев, Калина, Явор, Христо Панов, Митко Буарски, Хранил, Емо Унисана, Валери и всички останали от яката банда. Голям поклон, пичове! Вие сте юнаците на това състезание. Вие сте най-добрите. Поздравявам всички участници по случай успешното приключване на Черно море Офроуд 2016. Както се видя, битката беше до последния метър на трасето. Тържествено обявявам състезанието за закрито.